Описуема драма, изпълнена с насилие и много сълзи, се разигра днес в Асеновград. 7-годишната Николета беше насилствено отнета от баща си и 7-годишното си братче Павел от майката, полска гражданка, и откарана с дипломатически автомобил на полския консул у нас. Трагедията се случи пред представители на законодателната власт, отдела закрила на детето и органите на реда. При разрешението на бащата Тодор, децата, ако желаят да тръгнат доброволно с майка си за Полша, Павел и Николета за пореден път отказаха, плачейки и дърпайки се от майка си. В момента, когато приятелка на майката от руски произход сграбче момиченцето Николета, в двора на къщата, откъдето с решение на Българския върховен апелативен съд трябваше да бъдат взети децата по доброволен, а не по насилствен начин, настана истинско меле. По време на ексцесиите Николета удра майка си, а 7-годишният Павел успя да избяга и да се скрие. За насилственото отвеждане на Николета и вкарването й в дипломатическата кола се действаха органите на властта. Наблюдатели на насилието, оказвано върху децата, бяха представители на отдел закрила на детето в Асеновград, психоложка от Пловдив, съдебни лица от висша инстанция. Близо 4 часа бащата, бабата и дядото на Николета, десетки съкварталци и множество асеновградчани се бореха за Николета. През това време детето остана в дипломатическата кола без храна, вода, без да бъде пуснато до тоалетна. Отказан беше достъп от полска страна на лекар от бърза помощ да провери здравословното състояние на Николета. Въпреки неистовите усилия на бащата и всички присъстващи на трагедията хора, колата с момиченцето потегли след намеса на органите на властта.